Ok, però è tutto. Posso prendere due anche, cioè. Pacco di sauce. Bombe. Via. Vedi, ho fatto una rosca. Seconds until explosion. First blood. Пак ето, ето вижте, ето. С малко FPS как се преши ми комп, ставаше всичко много бързо. Сега тук 29. Let's go.
Бек, добре. Може се чекали ме с скалки, бери бе, майка. Чукали колкото ги ще. Ще ми чекали този със снайперчи. Какво, къде си тръгнал, бе? Чага. Бие с... 35 FPS бие какъв. Се правите на големи. Зари, бот. Ако искате ще ми бия с 27 FPS. Джокси на хуй. Чувак, а не! От тебе точно не имате тих деца. Билен на телефона, ще ми е виновате. То вече е. Така, тук не избих, защото е виновате. Това е виновате. Тома на кълца. И окей, мисля, че тук сега ще приключим. Така че дайте му лайк, абонирайте се и до нови срещи. Чао!